За съжаление, това отново не сплоти групата на поканените. Аз имах илюзията, че те ще се координират, сплотят и застанат твърдо пред българския режим. Или вие не пускате всички, или обявете публично на французите, че не отказвате. Всичко беше на разположение да се успее, ако групата беше сплотена и твърда. За съжаление, това не беше. Също в Париж групата на клуба отказа поради страх да се срещне с председателя на френската официална делегация на конференцията по правата на човека в кадъра на Хелзинските споразумения. На тази среща се представиха само Петър Манолов и отец Благой Топозлиев. И двамата, разбира се, добре представиха България, но от обществена гледна точка срещата би била с по-широко значение, ако имаше представители от различни течения. Смятам, че това са исторически истини и те трябва да намерят своето място. Искам отново да подчертая, че поканихме и посрещнахме хората от клуба без предубеждение и с надежда, че мостовете ще се хвърлят между различните течения на българската демократична опозиция. Да, и сега смятам и ги считам за част от демократичната опозиция. Бих искал обаче искрено да ги видя по-малко себични, по-обективни, по-етични към тези, които са имали наистина повече кураж от тях. Напротив, те имат известен страх и едва ли не искат да изкарат другите, че са имали кураж, защото не са имали достатъчно ум. Не, това не е вярно и аз съм дълбоко убеден, че нашето близко политическо бъдеще ще даде доказателства за това. В заключение искам да спомена някои мои наблюдения за тази нова опозиция. Демокрацията е система от духовни ценности. Тази система от духовни ценности е наистина сложна, понякога противоречива, но единствената дала за сега реални резултати. Нашата нова опозиция, произлизаща от партийния и марксически чадър, има необходимата интелектуална сила да проумее, че духовната ценностна система, в която е била принудена да живее до сега, не е дала и няма да даде резултати, докато резултатите от ценностната система на демокрацията са вече неоспорими. Нашата нова опозиция вижда много добре това и иска да излезе от старата ценностна система и да влезе в новата, но и е трудно. Духовна ценностна система от човека не се сменя за един ден, един месец, една седмица. Трябва време. Те скъсаха с Сталин, смятам, че скъсаха и с Ленин, но още ги е страх да скъсат с Маркс. За тяхното бъдеще дано намерят сили. Разбирам, че им е трудно да се освободят и от този тиран-подстрекател. Маркс убива богатството на човешката душа. Марксизма е наистина Чернобил и Хирошима за човешката душа. Ако успеят да намерят сили да се отскумнат от този плен, тези млади и умни мъже ще бъдат два пъти по-щастливи и два пъти по-полезни за България. А те искрено искат да бъдат и полезни, и щастливи. Ако могат да се освободят от този тъмничар на човешките души, те ще разберат лесно, че трябва да мислят и говорят
много повече за честните българи, а не за честните комунисти. Ако комунизма беше честен, то нямаше да се срамуват днес да се наричат комунисти вчерашните комунисти. Ако успеят да се освободят от този убиец на човешки души, те лесно ще разберат, че демокрацията не е система от технократични решения, а система от духовни ценности, на които се стреми да бъдат подчинени интелектуалните и технократични решения. Да им пожелаем успешно освобождаване от последния затвор, в който са. Да им го пожелаем за тяхното благо и за благото на страната, която има нужда и от тях.